Добре. И така, здравейте хора, аз съм Учил 95. Днес играем Minecraft Survival. И само ще ви кажа буквално. Сутринта снимах клип на Survival, нали, предния епизод, петия. И нали, тогава казвам, че в него, нали, то ще пускам компютъра и виждам, че излязло 1.10.1. Той сега също си пуснах компютъра да снимам клип. И какво виждам? 1.10.2. What the heck? И те версии много бързо излизат. Не съм нищо планирала за този епизод. Само, че трябва да легна. И може би ще оберем фермите. Как може, бе? Ще легна. Също си отворих света на лан. Не знам защо. Ще легна колкото и да трябва така. Долу. Не. Така. И това е ферм. Така. Сега това дърво няма да го махам. Ще седи така, че ме кефи. Ще разрешим тези крави. Ще ги напоем няколко, защото те са само дари. Ще ги напоем. Свикнал съм да са ми тук нещата. Това, нали, дойдох. И първо ще оберем фермите. О, не. Що ми е толкова слаб компютъра? Ако се чуете, защо ми е толкова слаб компютъра. Intel Pentium. Не! Забравих, че не трябва да скачам. Така, всичко ви е по-ясно, значи минавам на спид. И след това така, това не е по-ясно. Това обаче е това е малко шит. Пшеницата остана там. Какво лага? Не, това е мега лак. Все пак. Да, излезе едно 10.2. Така ще ги размъжим. Ще ми се струва, че са само 2. Не, те са. Давайте вие двете. Така малкото. Давайте видео. Само ще кажа, че ми лъг. Нямам думи. Добре, ще се върна, когато обера фермите. Защото ще обирам и... Също ще се върна, когато отбирам тиквите. Защо игра с 2 FPS, Читик. Виждам се и сега. Хора, няма да събирам фермите, отказах се, много ми лагва, не знам.
знам от какво става, бе. 1 FPS. Добре. 2 FPS, единичък апдейт, 0. Отворил съм Bandicam и Minecraft. И ми лагва толкова брутално. Добре, бе, защо? Пък трябва да си поместя вратата. Само една идея. Ако този клип събере 5 лайка, примерно 5 лайка, 10-тия епизод ще направим въпроси и отговори. Напишете коментар въпросите отдолу в този клип. Не в 9-тия епизод, а в този клип. Това мисля, че да, това е 6-тия епизод. Напишете въпроси и отговори ще правим. Ще си измисля аз няколко въпроса, ако и от вас няколко, и ще ги задаваме в 7-тия епизод. Отново не правя нищо, само говоря. Съжалявам за това. Просто не мога. Какъв е този лак сега? Какво се случва? Тук е брутален лак, не е смисъл. Треска. Ти си треска. Брутален лак. Ще обера този човек тук поне. Да, само един. Ама то свети отдолу. Обая ги, ще ги сложа горе. И ще спирам клипа. И да, 10-тия клип. После отговорите, като пишете въпросите. Надявам се до... О май гад. Мали къв меч. Мали. Няма обаче да го взимам. С тези мобове просто мега много ме страх. Мама, мега. Какво става тук, бе? То да. Тук ще сложим един шима, въпроси и отговори в следващия клип. И абонирайте се, споделете с приятели. Мале, къв ли е? Искам да го пробвам. Къде? Добре. Може би това трябва да го оставям и така. Не, няма да го оставям. И на първи път в този клип ще кажа какъв ми е компютъра, нали, то го пише. Обаче знам колко хора го гледат. Intel Pentium. Много зле. 180 ГГц, още по-зле. Утре в София ми е 2,40, това ми е 1,80. Тук поне да няма много зле. Сега си наковарям това да преместя, това тук. Енчантинга, обаче мисля да не го местя всъщност. Да, може би това ще бъде от този клип. Благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се за още, споделете с приятели, лайкнете, коментирайте. Не, лошо. И да, чао. Чао!